Аз съм си дал дума да не коментирам много, да, но все пак ще остане в историята с позитивна оценка. Не от моя тип. Изобщо беше уникална атмосфера и еуфория. Доста забавна личност се оказа. Това е идиотизъм. Аз даже благодарих. Аз не помня. До такава степен всичко е... Не мога да го обясня. Това е необяснимо. ইলাম ভাই আইন শৃঙ্খলা যারা নিয়োজিত নাম বললে চাকরি থাকবে না। Аз съм културен човек. Не се занимавам с такива прости работи. Усещането е невероятно, но след това не мога да си го обясня. Аз даже благодарих. Той създава живота. Ако го нямаше нас, драги ми зрители, ако него го нямаше, нямаше да ме има мене, нямаше да ме има всички вас.